дойдох в България през 1987 година, а дойдох да следвам аспирантура през декември месец. Беше много студен ден и за първи път в живота видях сняг и толкова се плаших. И след това свикнах. За да може да изразявам една дума български, мога да използвам 10 думи виетнамски. Затова, когато участвах да правя речник от българо-виетнамски език и моята работа да преведа 12 000 български думи. За тези 12 000 думи аз работех 2 години. Аз пътувах от много далече, от единия край на небето, чак до другия край. В една вечер, кафено черна, прекрачих брага, разделящ мира от войната. Всички нейните думи ме вълнува, защото аз видях пред очите ми бомбардировка, видях съд очите си, всички къщи, дървете паднах на земята след бомбардировката, така че аз преведох тази книга не само по думите, с цялото моето сърце. Обичам градина, обичам земя, обичам дървете и цветя. Аз садих всички дръвчета с моите ръце. Те бяха толкова тънки клечки. Аз засадих кайсия, засадих праскова, ябълки, гроздета, всичко от моите ръце. Около 20 години вече живеех в този имот и съм свикнала и обичам ги. Обичам всеко нещо тук в тази градина. Аз имам приятели виетнамци, имам приятели българи, имам и приятели от други държави. Обичам да гледам света, обичам да контактувам с хората. Затова реших да се живее тук в България. Да.